Волейбол. Волейболът е отборна спортна игра с топка. Играе се от два отбора. Наименованието му идва от английските думи воле – удар по летяща топка, и бол – топка. Отборите си подават топката през мрежа. Целта е да попадне в полето на противника или да го провокира да допусне грешка при връщането. История. Волейболът е измислен в САЩ през 1895 г. от Уилям Морган. Той поставил на 197 см от земята мрежа за тенис и накарал учениците си да подхвърлят над нея плондир от топка за баскетбол. Първоначално играта била наречена от създателя си минтонет. Едва година по-късно получава името волейбол. Първите правила на волейбола са публикувани през 1897 г., а първото световно първенство за мъже е проведено през 1949 г. 3 години по-късно за първи път за световна титла се състезават и жени. Първият волейболен матч в България е игран през 1922 г. в София. От 1964 г. волейболът става олимпийски спорт. Любопитно е, че решението за това е взето на заседание на Международния олимпийски комитет, проведено именно в София. Екипировка и игрище. Заниманията с волейбол изискват единствено игрище с мрежа и волейболна топка. Волейболът се играе с кръгла топка, подобна на футболната, но по-малка и по-лека. Обиколката е 65-67 см, а теглото 260-280 грама. Волейболното игрище е правоъгълно, размерите му са 9 метра широчина и 18 метра дължина. От всички страни трябва да бъде оградено със свободна зона, която е най-малко 3 метра широка. Игралното пространство е пространството над игралното поле, като минималната височина трябва да е 7 метра. Игрището е разделено на две равни части от средна линия, над която е поставена мрежа. Горният край на мрежата е на височина 2,43 метра, когато играят мъже, и на 2,24 метра, когато играят жени. Игралното поле е разделено условно на 6 зони. След спечелване на начален удар, играчите трябва да сменят зоната, в която се намират, като правят въртене по посока на часовниковата стрелка. Състезателите не напускат зоните до нанасене на удар по топката след изпълнението на начален удар. На 3 метра от двете страни, успоредно на мрежата, са 3-метровите линии. Те ограничават зоната за атака. Първа линия. Сервис зоната е на 9 метра от мрежата и е извън игрището. Сервиращият няма право да настъпва аут линията. При сервиране той излиза извън индивидуалната си зона. Правила. Волейболът се играе от два отбора. Те са от максимум по 14 души, като на игрището едновременно има по 6 състезатели от отбор. Целта на всеки отбор е така да насочи топката, че тя да падне в полето на противника или да го провокира да допусне грешка и същевременно да опази собственото си игрално поле. Всяка грешка на противника носи една точка. Играта започва с начален удар – сервис. Отборът, който пръв изпълнява сервис, се определя с жребий. След първото разиграване, сервис изпълнява отборът, спечелил точка. Матчът се играе на части, наречени геймове. Отборът, спечелил първите 3 гейма, е победител. Всеки гейм се играе от 25 точки, но предимството трябва да е от поне 2 точки. Ако резултатът е 24 на 24, играта продължава до получаване на задължителното преимущество от 2 точки. Петият гейм, ако има такъв, се играе до 15 точки и отново се търси победа с 2 точки. Техники и удари. Начален удар – сервис. Началният удар е първата атака на отбора и от правилното му изпълнение зависи до голяма степен развитието на разиграването. Има няколко варианта за изпълнение на сервис. Начален удар отдолу. Изпълнява се, като се подхвърли топката на 50-60 см с едната ръка, а с другата се замахва отдолу. Ударът е в долната част на топката. Позволено е да се нанесе и със свита в юмрук ръка. Начален удар отгоре. Изходното положение е напречен разкрачен стоеж, пръстите на стъпалата сочат посоката на изпълнение. Удобната ръка е изнесена горе над главата, леко свита в лакътната става. Топката е в неудобната ръка, с нея тя се подхвърля на височина около метър. Ударът се нанася с дланта на удобната ръка. Тя е стегната при нанасенето на удара върху топката.
Начален удар с отскок. Топката се подхвърля високо на около метър-два напред, прави се отскок и нападение, както при атака, забиване. Този начален удар е най-често използван в съвременния волейбол, т.е. с най-голяма ефективност и максимално затруднява противника. Подаване. Пас. Подаванията служат за предаване на топката между играчите. Различават се следните видове подавания. Подаване с две ръце отдолу. Изходно положение при изпълнението му е разкрачен стоеж, стъпалата са успоредни и са поставени малко встрани от широчината на раменете. Единият крак е изнесен с половин стъпало напред. Краката са сгънати в коленните и тазобедрените стави. Ръцете са изпънати в лакътните стави, едната длан държи другата. Палците на ръцете са събрани. Погледът е насочен напред. Играчът подава с долната част на ръката, ударът се нанася по ъгъл 45 градуса спрямо пода. Този похват се използва предимно при посрещане на начални удари, както и при посрещане на забиване. Подаване с две ръце отгоре. Изходното положение при изпълнението му е разкрачен стоеж, стъпалата са успоредни и са поставени на широчината на раменете. Ръцете са изнесени над главата, свити в раменните, лакътните и ставите на китките. Лакътните стави са свити по ъгъл 120 градуса. Пръстите на ръцете са разтворени, леко свити. Палците и показалците сочат един към друг и образуват равностранен триъгълник. Пръстите на ръката образуват гнездо за топката. Топката се поема над челото. При подаване има разгъване в лакътните стави. Топката излита по ъгъл 45 градуса спрямо пода. Това подаване се използва най-често от разпределителя като подаване за атака. Вдигане. Вдигането е подаване на топката за нападение. Изпълнява се от разпределителя. За да се постигне максимална прецизност при подаването на топката, вдигането се осъществява главно с подаване отгоре. Атака. Всички действия, прехвърлящи топката в противниковото поле, с изключение на начален удар и блокада, се приемат за атака. Атаката, забиването, най-често се извършва с мощен удар по топката, подадена от вдигащия играч. Обикновено това е третият удар на отбора. Атаката има 4 фази: засилване, отскок, удар върху топката и приземяване. Засилването се извършва най-често след 3 крачки, като третата е най-голяма. След третата крачка краката се събират, прави се мощно сгъване и разгъване в влезените, коленете и тазобедрените стави. Това е отскок. Отскокът се изпълнява с помощта на енергичен мах с ръцете. Засилването става в подходящия момент. За начинаещи този момент е след като топката напусне ръцете на разпределителя. Преди да бъде нанесен удара върху топката, ръката се изнася назад, като има сгъване в трите стави. Китката е почти зад главата. След което ръката се разгъва и с нанасянето на удара похлупва топката. Приземяването е на 2 крака. Блокада. Блокада се нарича действията на играчите по прихващане на полета на топката над мрежата. Изходното положение за блокада е разкрачен стоеж близо до мрежата, стъпалата са разтворени на широчината на раменете. Краката са свити в глезените, коленете и тазобедрените стави. Ръцете са свити, поставени на широчината на раменете с длани, обърнати към мрежата. Прави се вертикален отскок, след което ръцете се изнасят нагоре и спънати в лакътните стави. Блокадата е умение, с което се прегражда пътя на топката при забиване от противника. Тя е ефективно противодействие на противниковото нападение. Блокадата може да бъде единична, изпълнена от един играч, и групова, изпълнена от 2 или 3 играчи. Блокада могат да извършват само играчите от първа линия.
Зони 2, 3 и 4. Докосването на топката до ръцете на блокиращите не се брои за удар и с нея е позволено да играят и състезателите, участвали в блокадата. Посрещане и защита. Възможните отигравания на състезателите след начален удар или нападение на противника са посрещане и защита. Посрещането обикновено се изпълнява с две сключени ръце отдолу. По този начин е по-малка вероятността от неправилния удар носене на топката, за разлика от посрещането отгоре. При защита често се налага да се поема топката с една ръка при падане, играчът лонжира. Най-важно за добрата защита е правилното насочване на топката към другите играчи. Защитникът трябва да е взел позиция така, че да бъде на мястото на най-вероятното направление на топката. Той трябва да е приклекнал ниско, но така, че да може да направи крачка във всяка посока. Затова тежестта на тялото се разпределя върху пръстите на краката. Волейболът се играе с ръце, но са възможни отигравания с глава и крак. Удар с глава. Един отбор може да завърши комбинацията, като и тримата състезатели отиграят топката с глава. Не се препоръчва посрещането на силен сервис или забивка с глава. Удар с глава може да донесе точка. Удар с крак. С крак обикновено се отиграват силни и трудни топки, изстреляни от противника. В комбинацията само един играч от отбора може да играе с крак, при удар на друг играч отново с крак, това е грешка. С крак може да се отбележи точка. Една от основните грешки е носената топка. Когато топката се задържи повече от един удар, по-дълго или когато се удари два пъти последователно от един играч. Изключение е блокадата, която не се брои за пипане. Специализация на играчите. За да постигнат добри резултати, играчите се профилират. Различават се разпределител, насочва топката към най-удачното място за атака. Той не посреща началните удари, но всяко второ докосване на отбора е негово. Център – главен блокировач. Негово задължение е да напада от къса или ускорена топка в непосредствена близост до разпределителя. Той участва и във всички блокади. Посрещач – краен нападател. Завършва комбинациите. Играе близо до края на мрежата. Напада и при топки, при които не може да се осъществи комбинация. Участва в посрещането на топката при начален удар. Диагонал. Играе в диагоналната зона на разпределителя. Обикновено не участва в посрещането на топката. На този пост играят състезатели с висок ръст и много мощен удар. Либеро. Това е играч, изпълняващ строго защитни функции. Може да замени всеки един от отбора на втора линия, като това не се брои за смяна. Не може да напада или отиграва топки по-високи от височината на мрежата. Не може да вдига топката с две ръце от първа линия, не може да изпълнява начален удар. Волейболът е една от игрите, в които България е постигнала най-големи успехи. Мъжкият и женският отбор на страната по волейбол имат общо един сребърен и един бронзов медал от Олимпийски игри, един сребърен и 4 бронзови медала от световни първенства, един златен, един сребърен и 5 бронзови медала от европейски първенства.